планината за мен е толкова особено място, както примерно за някои хора, като ходят на църква и искат да си мълчат вътре и нали, да общуват с силата. За мен е по същия начин в планината. Аз въпреки, че съм роден в Сливен и до 18 години съм живял в Сливен, единствено съм се качвал на карандила с лифта. Привлече ме спокойствието, тишината. Тишината на планината. Там хванах правилна посока. Какво искам да правя? 2010 година, първото ми преминаване на ком емине. Тогава за първи път осъзнах, усетих, почувствах, че аз се чувствам добре в планината. И след като го преминах за втори път, аз реших, че искам да ходя в планината. Това беше толкова силно вътре в мене, че напуснах работа в Германия, върнах се в Сливен и започнах. На 33 години, когато всички други приключват със спорта, аз на 33 години започнах да спортувам. Моите родители са ме подкрепили за абсолютно всичко. Дори и да не виждат смисъл в това, което ти правиш, трябва да те подкрепят, нали? Затова са ти най-близките хора. Тръгнах, харесвам планината и поставих се за цел. Първо 7-те континентални, след това 14-8 хилядника. И така намери смисъл. Тревожим се, като го няма по 2-3 месеца, но също време, но се и гордием, нали? Притеснително е, така е. Бесънието ми се засили повече. Мисля се през цялото време, моля се за него. Надявам се всичко да е наред, да е разумен. Смятам, че той има мисия. Те 6 години ги посветих на планината, спортове, свързани с планината, също така на моя голям експеримент да изследвам веганството. Вече 6-та година съм с този режим на хранене, на растителна храна. Моята цел не е да стават хората вегани, нито да стават вегетарианци. За мен целта основната е с 50% да се намали консумацията на животинска храна. Идеята да се изкача втори път не е вред се породи, когато бях за първи път на върха, 2014 година. Чувство да бъдеш на покрива на планетата, на най-високата точка на нашата планета е уникално чувство. И когато се качих тогава, вътрешно си викам, ей, колко шихува се кача още веднъж. И от южния маршрут, защото там много наблизо е връх Lhotse. Върховете, които са красиви и ти носи удоволствие, бих се качвал много пътя. А Еверест е такъв връх. Той е много красив, много енергиен. Тази година отново ще водя подробен дневник за всеки ден от дните на експедицията. Дадоха ми и 360 градусова камера, с която ще снимам за първи път, а кадрите от нея са малко по-особени. Приключението към Еверест и Лхотце започна на 6 април с полет от София през Истанбул за Катманду. Добре дошли, Катманду! В Катманду нищо не се е променило от последния път, дори след земетресението през 2015 година. Колкото и да е прашно, мръсно, клаксони свирят от всякъде, в
този град има нещо, което привлича като магнит туристи от цял свят. И те винаги се връщат отново тук. Трябва да раздела багажа, който е за трекинга, с този, който е за експедицията, защото багажа за експедицията заминава директно за базов лагер. Утре тръгваме. Утре сутринта летим за Лхотце, откъдето започва и трекинга. В Лхотце кацнахме, може би, на най-малкото летище в света, на височина 2800 метра. Пистата за излитане и кацане е не повече от 200 метра дълга и свършва с отвесен откос. Времето бе слънчево и топло. Трябва да вървим 9 км до мястото за нощувка. По пътя срещнахме две деца, на които дадах бомбони. Напомниха ми за моя син Васко, който е на тяхната възраст, но живее съвсем различен живот. Обичам разходките с татко в планината. Той ми се обажда често, когато сме като е на експедиции, но много ми липсва, защото го няма дълго време. Нашия път за Еверест и Lhotse. Тази година на Еверест и Lhotse има рекорден брой хора и това ще бъде един от основните проблеми на експедицията. Миналата година, когато пътувах с хеликоптера от Лхотце за базовия лагер на Макалу, минах над Намче базар и почти ми е познато цялото трасе за трекинга, но сега е съвсем различно. Тези експедиции стават не и без помощта на огромен брой носачи и животни, които пренасят десетки тонове багаж до базовия лагер. Успяхме да се доберем и до нашата лоджа, Хималая. Почти обиколихме цялото Намче базар. Тук има може би над 200-300 лоджи. Като слънчева бряг се почти. Плътно застроено едно до друго. След като се нахранихме, се върнахме в манастира, където оцелихме будистка служба. Напълнихме залата и двама монаси четяха от техните свитъци. Беше ми интересно. Обичам да бъда в такива зали на много години, където човек се моли и благодари за хубави и положителни неща. След службата един монах ми върза дебел, оплетен червен конец на врата. Казах му, че ще изкачвам Еверест и Lhotse и той каза няколко думи. Силно вярвам, че ще се кача, но и тази молитва от монаха ще помогне. Предстоеше ми да опитам траверс между Еверест и Lhotse. До момента само трима в света са го правили успешно. Проекта беше да изкача Еверест и Lhotse под 20 часа. Защото се намират близо един до друг и е абсолютно възможно. Пристигнахме в Дингбуче, където ще нощуваме на 4300 метра надморска височина. Колкото се качваме по-нависоко, цените в хижите се покачват пропорционално. Тук вече литър вода е 2 долара и половина. Доста непредвидени разходи за мен, но това го нямаше в офертата на фирмата. През целия ден над главите ни кръжат хеликоптери през 2 минути. Все едно си на летището във Франкфурт или друго голямо летище. Голям бизнес е Еверест. Усеща се как на всеки 100 метра в денивелация температурата спада с над половин градус. Вчера след обяд много се развали времето и цяла нощ валя сняг. Има около 10 см нов сняг и допреди малко всичко беше в мъгла, беше запушено и прехвърчаше сняг. Сега се оправи времето и тръгваме. Нашия план е да се качим днес до Калапатар и от Калапатар да слезем на базов лагер. Калапатар в превод от хинди означава черен връх. Със своите 5545 метра е като джудже сред заобикалящи го гиганти. Но гледката от него е уникално красива. Това е най-посещаваният връх в Непал. Специално на този базов лагер тая година 2017
Това беше като едно голямо село или като малък град. Имаше много хора. Първата нощ мина добре, малко главоболие, но много силен вятър. Цяла нощ на много силни пориви беше вятъра. Условията на всяка височина са различни и всеки ден са различни. Даже и над 8000 метра, няма ли вятър, има ли слънце, когато си облечен добре, няма никакъв проблем. Но дори и да си на 5000 метра, при един силен вятър, става страшно и опасно. Духат много силни ветрове. Става 3 дена ураганни ветрове на базов лагер, а през нощта са още по-силни. Имам чувство, че цялата палатка ще хвъркне. Половината от нашите мембъри се разболяха. Болят ги гърлото, температура. Дано не е заразно, само че. За първи път се разболях на експедиция. Една седмица след като изкарах на базов лагер и се разболях. Даже и климатизацията я направих болен. Имам желанието да тръгна към лагер 1 и лагер 2 утре. Обаче не е минала пуджата. Пуджата е специална церемония, посветена на боговете за успешни експедиции. Членовете на експедицията и шерпите се покланят, успокояват мислите и душите си и молят за снисходителност духовете на планината. Повечето от членовете на експедицията заминаха да спят в лагер 1, но аз реших да остана още една вечер, за да се възстановя по-добре, да натрупам повече сили преди да тръгна нагоре. Но както съм казвал, плановете са едно, а планината решава съвсем различно. В следващите дни до мен ще бъде шерпа Дънди. Той ще ми помага в пренасянето на багажа по маршрута. Тази нощ спах много добре и се събудих с мисълта да тръгна нагоре и боговете да нападат. Маршрутът ми се стори значително по-труден, особено в първата си част, когато от юг, директно след базов лагер, ти тръгваш по ледника. Още от 5300 ти си на ледника, който е изключително опасно. Огромни цепнатини, постоянно могат да паднат лавини върху тебе, много хора загинаха, та тогава 2014-та, зато и никой не се качи на Еверест от непалска страна, защото падна лавина и загинаха 18 шерпи. Тръгнахме от лагер 1, голямо задръсване. Сано, намасте! How are you? Everest. Yes. And Lhotse. Lhotse. Преди малко пристигнахме на лагер 2. Обаче не очаквах, че нямаме палатка. И сега с Дънди трябва да се заравним върху ледника. Мъча се да заспа и не мога. Не съм спал от базов лагер. И ако някой каже, че да качиш Еверест било много лесно, да дойде да се поговори с мене. И аз повече тук няма да кача, са не кача. От непалска страна на Еверест не идвам повече, само от север.
Когато бях от северна страна, колеги ми казваха, че от юг, от Непал маршрутът бил по-лесен. Защото последен лагер от китайска страна е на 8300, от непалска страна е на 7900, а пък най-важно е над 8000 метра, колко време ще прикараш, а от северна страна се прави един траверс. От китайска страна ти тръгваш от 5200, ти до 6400 метра не си стъпал върху сняг още. Към лагер 4 тръгнах сам. Дънди каза, че ще събере още сили и ще ме последва. По трасето имаше много хора. Беше горещо. Теренът на места беше изключително стръмен и се вървеше много бавно. Като няколко пъти ми се наложи да се пускам от парапета, за да изпреварвам колеги. 100 метра в денивелация минаваха за около час. И така общо 8 в път между двата лагера, а трябваше да останат сили и за атака на върха. Ой, ой, ой! Стари от Айрадзе, как ти се любим? Добрах се до лагер 4. Дънди ме предаде тотално. Изобщо не е тренирал, няма никакъв тренинг. Не донесе никакъв кислород. В момента имам за около час и половина кислород. И нямам никакви бутилки. Аз съм тръгнал да качвам Еверест и Лхотце. Аз на повечето експедиции съм ползвал кислород, изкуствен кислород, макар че то не е важно само, че си ползвал, важно колко си ползвал. Защото едно е да се качиш на Еверест с 7 бутилки, коренно различно да се качиш с една бутилка. От сега е много модерно да кажеш, качих се, нали, без кислород. Обаче те с половина деца качват без кислород допинг, защото то е комерциално там само. О, някакъв кошмар. Стана 7 часа и моя шерпа Дънди го няма и никой не знае къде е. Какво се случи с този човек, а аз имам кислород за 2-3 часа. Та или иначе не мога да тръгна с този кислород към Лхотце. И храната ми е при него, храна нямам. Нямам какво да ям цял ден. Аз не съм чул някой, който е ползвал шерпа и да не е имал проблеми. Дори да с най-така готиния и свесен. Винаги има, вие сте различни хора, камо ли пък над такива височини. Тръгваме към връх Лхотце. Часът е 8:15 сутринта. 50 метра денивелация над лагер 4 в посока връх Лхотце. Дънди се отказа. Преди малко слязах додолу до Дънди, да се взема другата бутилка кислород. Повече никога при живота ми няма да ползвам шерпа, ако хода на експедиция. Никога. Така е. Сам трябва човек. Без да разчита на никакви фирми и шерпи и други. Така че съм соло. От тук нагоре съм соло, ако стигна върха. Стигна ли върха, самичък съм се качал. Има много лоши новини. Развали ми се вентила, а другата бутилка от разваления вентил за секунди се изпразни. И сега не знам докъде мога да продължа, има 250 метра до върха. Просто не знам какво ще стане. Върха завижда. Връх Лхотце. Първите 10 човека за тая година. 10 метра под върха. Ще се прибора. 10 метра. Намирам се на най-високата точка на връх Лхотце. 8516 метра. Това е за сега най-трудната ми експедиция над 8000 метра. Това изкачване посвещавам на моя баща, доктор Георги Стоянов, който
20 дена навършва 70 години. Да си жив и здрав, тате! Всичко, което съм дължа на тебе. Макар силите ми да бяха на привършване веднага след успешната атака на Лхотце, реших възможно най-бързо да се върна в лагер 4. Еверест ме очакваше. Последва скоростно слизане, на няколко пъти падах и се търкалях надолу, като само парапетът и осигуровката ме спасяваха. Имах възможност да поставя нов световен рекорд, ако стигна до най-високия връх на планетата за под 19 часа. А имаше предпоставки за това. Малко след 8 вечерта бях в палатката си. Точно 12 часа след като я бях напуснал за атака на Лхотце. Адреналинът ме тресеше яко и не чувствах умора. В 21.30 започнах да се приготвям и в 22 часа тръгнах към връх Еверест. Пътят към върха беше стръмен. На около 200 метра преди последния лагер на Еверест обаче задуха силен вятър. Усетих, че времето се разваля. Бях до тук. Трябваше да се върна към лагер 4 на Лхотце за нощувка. Проектът за траверс между двата гиганта пропадна. Заради усилията, хвърлени през последните часове, спах като бебе. На другия ден продължих пътя надолу към лагер 2, където останах за 3 нощи. Вървейки си мислех за пропуснатия шанс, но бях много щастлив. Чудех се дали да се връщам за нова атака, но желанието отново да бъда на покрива на планетата беше по-силно от всичко друго. Ето защо на 20 май отново тръгнах към Еверест от лагер 2. Голям филм се вкарах този път. Но трябва да търся границите на веганството. Вегана може всичко. Близо сме до лагер 4. В момента сме на 8000 метра височина. Лхотце се вижда зад мен. Станах на върха над половин час. Гледката от покрива на планетата беше невероятна. Не ми се тръгваше обратно, но трябваше. Слизането винаги е бързо за мен, но опасностите си остават. 35 часа след тръгването ми към Еверест бях в лагер 2. На следващия ден в базов лагер пък ме посрещнаха с торта с надпис «Честито! Успешно изкачване на Еверест 2017-та». Хеликоптер ме закара от базов лагер до Лукла и след това със самолет до Катманду. Мисията беше изпълнена успешно. 25 май. Катманду. Първа нощувка в легло с бели чаршафи. Колко е хубаво. Зелено. Зелено. Обичам зелено и цветно. Не знам защо хола тия снегове ледове. За какво живея? Живея да допринеса по някакъв начин, ако мога, това човечество да стане по-смислен в живота. Да оставиш нещо след себе си.